спектакъл, който ми изнесоха ансамбъл Тракия, град Пловдив. Към вашия възторг, аплодисменти, скъпи съграждани и гости на Ямбол, прибавяме и тези прекрасни цветя за всички изпълнители от фолклорен ансамбъл Тракия, Пловдив, от кмета на община Ямбол, Георги Славов. Аплодисменти и за главния художествен ръководител, хореограф, професор Даниела Дженева. Още по-силно, нека Ямбол да покаже колко силно може да ръкопляска и как приема своите гости, на които се възхищава. Благодарим ви, Светла Коледа, Сбъдна Коледа за всички вас. Благодарим ви, че бяхте с нас на празника, на Рождество Христово. Благодарим ви, цветята са за вас.